Чао! Днес от северозапад ще започне да нахлува студен въздух. Днес от северозапад ще... Днес от северозапад. Изток, запад, север, юг. Изток, запад, север. Окей, готова съм. Добре, северозапад къде? Ема не знам посоките, аз съм блондинка. От северозапад. Днес от северозапад. Не, може ли от начало? Днес от северозапад ще започне да нахлува студен въздух. Днес от северозапад ще започне... Запад ще започне... Ами обърках се. Ще вали над цялата страна. Ще вали над цялата страна. Ще вали над цялата страна. Още в понеделник отново ще превалява над цялата страна, като над планинските и северните райони ще се създаде зимна обстановка. Като над планинските северни райони. Благодаря. Добре. От запад. Запад. С изключение на крайните южни райони. Южните райони ще вали над цялата страна. На север. На север, на там. Финландия. Швейцария. Тук някъде. Швейцария, мисля, че е тук някъде. Чехия, тук в Европа, да, тук някъде. Къде е Унгария? Пак тук някъде. Швейцария. По-нагоре. Тук. Къде точно? В тази част. Иракли, Гърция. Мароко къде се намира? На тази карта го няма. Мароко. Не трябва да е тук. Или освен да е между краката ми някъде. България е... Ето е България. Уелс. Ами ето... Ето тук. България. Момент. Нека да по-добре. Значи... Тук нещо ми е малко разбъркано. Тук някъде. Там ли сме? Май да. Може да се е преместила, не знам. Великобритания? Тя ли се премести? Не, тук така остава. Тя не се мести, тя е по-голяма. Да. Испания? Тук не. Тук. Хасково? Извинявай. Швеция, на север при шведките, може би някъде тук. Питайте ме за Италия, Испания. Ние ги знаем. И ние. България? Значи някъде тук отгоре. Над Италия? Да. Не, под Италия. Не, над Италия. Малко С коя ръка показваш? с тази. Коя е тя? Лявата. Не, по-добре дясната. Добре, Испания тогава. По-лесно е. Испания е долу. Ето тук. С коя ръка показваш? Долу не мога. Ето тук. С лявата ли показваш? Да. Там е Испания. Не, там не е Испания. Ето това е Испания. Покажи ми с дясната ръка, с лявата ръка, къде е България. Лявата. Е тук. Тук е България, така ли? Добре, Гърция на къде е тогава? Някъде там пак, близко. Италия? Италия е лесна. Лесно, ама в момента не го виждам този бутуш къде е. Просто някъде. Великобритания? Натам. Натам е Великобритания. Украйна къде е? Пак на тук. Великобритания? Ще я намерим ли? Е натам. Така, Швейцария? Тук. Испания? Испания в Бутушчето. Много се ориентирам. А Италия какво е?
Италия е... Италия го тощата. Испания е над мен. Значи Испания е над Италия. Великобритания. Тук. Подсказват ти, Майя. Добре. И сега къде е Великобритания? И сега как ще го посоча, като не идва? Великобритания ли търсим сега? Сега търсиме Великобритания, да. Но е тук някъде. Може. Възможно е. Да. Ето тук. Каварна се намира в северо-западна България. Северо-источна България. Силистра горе по Дунава. Сигурна ли си? Лом, който скоро беше залят, ще може да бъде залят. Чакай сега, някъде тук, горе. Ловеч мисля, че се намира някъде тук. Видин... Видин даже го пише на карта. Да, виждам го, но не мога да го посоча. Не можеш да го стигнеш. Ето го. Добре. По география колко имаш? 6. Добре, сега ще видим. Хасково? Хасково си е на местото на Хасково. Но къде се намира? Сменило ли се някъде май тука? Не, чакай. Тук. Сега ми покажи къде е Гривица. Значи Гривица спада малко над Плевен. Силистра, мисля, че някъде тук. Къде се намира Слънчев бряг? Тук е. Силистра. Да. Добре, а Видин? Тук. Значи Силистра и Видин са един до друг. Съгласни ли сте и двете, че Нова Загора е там? След Стара Загора. Затова знам. Гоце Делчев? Това е някъде тук. Слънчев бряг? Така. Нещо ми е зле ориентацията така по този начин. Търговище? До Сандански. Търговище до Сандански. Да, мисля, че там ли беше. Добре. Банско? Тук на Рила. Хасково. Тук някъде. Добре, Силистра да кажем. Силистра е тук някъде. Не е преди Стара Загора. Силистра не е преди Стара Загора. Не. Добре. По-долу е, към Кърджали. От Стара Загора е Силистра. Да. Добре. Търговище къде е? Поне ще ги науча.